Staś hudba. Au. Цара монстра мой запиву, докато зарежда. Съм ти казал да не добавяш никой, докато ми зарежда факания Гарис Мод. Това го казах преди малко. Брат, Ау. втория ми монитор умира. Усещам го с всеки един изминал ден. Брат! Много лошо. Мига ли ти? Това да мига, не, не мига. Докосна ли екрана и се изключва вече? А това ти от кабела. Не, от кабела, нали го мушках 10 пъти вчера? Опа, мухкам се. О. А, то път тръгна. Брат, влизам в играта и какво да видя, газа на някакво момиче. Този си правим дуел, брат, с Тухо и Винкел. Така е кози крак. Перо ти Не, два! Винкел. Перо ти два, А! Леле. Другото Брат! педо! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така, днес от 16:00 съм на живо в Facebook страницата ми, към която може да откриете линк долу в описанието. А сега, приятно гледане! О, брат, познай шуми се гари. Яде луканг. Ерор. Ядах шницел с лукум. Какво е това, брат? Не, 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 не. Отделно си ядах шницел и замезвах с лукум. Еми, брат, хапваше ми се нещо. И картофки пържени, които бяха от вчера и са се размекнали и имаха вкусна подметка. Е, не съм педо. Мисля, че си педо човек. Заклещих се! А, отклещих се. Мале, тия Ела врати тук. вече... Ела да те отпле. А, чакай, трябваше на тавана да се качим. Това моля Се да го качи се на щупя. тавана на най-високата къща. Откъде Което да не знаеш знам къде е обаче. най-високата къща? Не знам как да изляза Това от ти тук. ли си? Ето те, ето те, ето те! А, здравей, как да си излязо? Не мога да изляза от тук, човек. Стой. Къде сте, бе? Къщата, А, бе, не видях ви. знаем. Да, не. Внимавай! Не ви видя. Стой, отглежди се. Ето тук е изхода. Внимавай! Излизай, излизай, дай нагоре, бързо. А, не сме на зелената. Били сме в тази най-низкото. Така да Да. се. Искам да ти покажа едно тайно място, което намерих миналия рунд. Айде. Джинги бинги. Те всички са тръгнали натам. Аз съм... Да, монстър Нищо не видях там. виждам. А, не Един мога да до се кача... мене. Аз бъгнах. Умираме ли? Перото е зад нас! Не, А, Василе, Аз виж... се качих! И сега... Виж какво правя, виж какво Я. правя. На къщата е Ще там. паднеш, Виж... монстър е монстър! Не, не можа да отида там, където исках. То те респавна като паднеш. А, респаунват, аз Ой. мислих, че умираш. Да, защо мислиш, че не ме е страх да отида? Ми откъде да знам? И в кое е това място, дето намираш? Има една дупка с експлозиви пълна вътре. Там откъде се стрелят експлозивите, можеш да А-а-а. отидеш. Мисля, или не можеш. Много хора видях, че се опитаха. А, виж, има хора вътре. Да, можеш. Можеш, въпросът е, че не знам как. Не, това е много трудно за оцелване. Пинко Розовата пантера ще ни гръмне, човек. Пинко бронзовата пантера ли каза? Пинко Розовата пантера. Ти май ти бъгнах. Чакай. Оп. А! Брат, защо тия са толкова счупени? Ти защо си толкова щупен? Така, добре, качих се на покрива. Къде сте? О, Затвори шит, се! педо. Не Покрив, ще! затвори се. Васе, Васе, ела, виждаш, нали помниш къде съм? Чакай, дай! Ела тука при мен. Стой! Ела при мен, Васе. Не се Айде. загубих. Очаквам те. О, монстър, виждам Педо, те, ти до педо. мен! Бягай, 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 скочи! Влизам в пещерата на тъмно. Няма да ме види. Видях я дупката. Измъкнах се. Ама Се, това не ела знам как е бързо. възможно Ела да се при мен. оцели. Ела при мен. Виждам те. Чакай. Васе, ти си при мен. Ето те, Васе. Не, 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 не. Падам! Васе, защо падна? Добре, чакай, мисля, че ще разпомня зад мен. Стой. А, педо! Мърдай като се разпомня. Педо! Като се разпомня, ще мърдай, стой. Стой, бе, педото е тука, бе! Ма къде си ти? Гони ме, не знам! Монстъре, обърни се, монстъре. Ма знам, видяхте, че си тука. Ти малко... А, ето. А, за да Защо не на не си? улица! И защо не си си взел скин, бе, То шорт? май падна. Скин. Не ме Педото, виждаш. педото, бягай! Малин!
малко. Добре, аз май трябва да се махна от тук най-добре, защото в тази дъна улица... Качи си при зелената къща. Качи си при зелената къща. Пак ли? Мечка, мечка, мечка! Човек, абе, аз ще се внедря в центъра на земята. Хора, махнали са минато. Кои са махнали? Махнали са минато? Май да. Те казаха, че ще го махат. Точката... Няма го... Няма го... Това беше. Ето я дупката, да, от тук се вижда като хората. 500 точки от някой, благодаря ти много, мен. Лов за теб. Там не мисля, че е възможно да се влезе. Ласето получи точки. Васе, ела бе, човек, къде ти там? Ама на зеленото съм! Ето не те. Дам, не дам, виж ме къде съм! За тебе съм! А, да, здравей! Слепец! Ела, вкарай ме перото в пещерата, давай, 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 влизи, влизи, влизи! Как пещерата, бе? Пещерата, не, вкарай ме го в пещерата! Влезе! Окей, значи, често ти казвам, ще направя тази топка в нормален размер, защото... Yes! Yes, victory! Размера не съответства на хитбокса. Това не ми харесва. Никак. Никак. Два пъти умирам, защото си мисля, че имам достатъчно място. Дизонанс, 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 дизонанс. Фореста, фореста. Дизонанс, бе, брат, дизонанс, няма, бе! Няма дизонанс, къде, къде, къде е дизонанс? Ня виждам. Кюра ви! Мра! Еми, брат, те да ги направят по-хубо да се виждат нещата. Какво да ти кажа? Това. А, съм пешо! Шорта! Айде! Скрива се в пещерата, човек. А ти му кажи! Той няма да ми намери пещерата. Стой! Тук има къща! На червената шапчица къщата. Де да беше тя? А... Шорт, бу... Айде! Шортлинка го трепа. Ми мен ми лагна! Добре, така, аз съм... Ела, ела, в къщата да се затворим, да се барикадираме вътре. Не, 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 там е опасно. Да бе, опасно е, ама няма... А, дали живееш на ръба на опасността, айде. О! Аз се качих върху влака! Защо върху влака, бе? Тя, там е лесно. Чакай. Мисля. Как скачаш върху влака? Хагрид, малек му си го запеда. Това ме запали! Чакай малко. Опа! Лоша идея, лоша идея! Олеле! Топич ми даре 500 точки, лов за тебе, мен! И от тук са по стълбата нагоре, тя не се вижда. А, то боже, има го тук вагон. Къде си, монстър? Така, къде си? Във влака съм. Чакай, мога ли да... Как във влака, бе? А, не, давай, върху влака. На това къде гориш! Си? Ето погледни нагоре, ето подкачам. Чакай, имам идея, стой. Горя ли, били ми идея, че... О, Хагрид, бе! Монстре, ще изгориш! Ама аз се махнах оттам, ти си отгоре ли, окей. Идвам, Васе. Чакай, идвам ли или не идвам, не знам. Я, аз ще допри тебе, аз ще допри тебе. Не бе, аз вече идвам. Ето ме. Да. Ела с мен, ела с мен. Айде. Шорт, къде си? Еми, идвам към вас. Ела да си правим пещерно парти. На вас. Олеле. Чакай, Каперо ли беше? Омага, Хагрид. Отгоре на това съм ето. О! Може, чакай. Къде си, монстре? А, тук съм, бе. Аз съм тук. Айде, ходим. Виж, виж, те къде са. О, бе, кои, къде? О! Успяхме. Чакай, как се качи там? Чой, те ли мръсни? Чакай, мога ли насам? А шорта, що е момиче, бе? Защото минатото го няма. Махнаха му минатото. То си жена, бе! Ей, женчо! О, чакайте, момичета, искате ли си поиграем? Момичета, искате ли си поиграем и стана Хагрид? Лере! Макар толкова навътре влезнахте, бе. Кой е първи? Монстре! Как брат, аз тук едва маневрирам с това. Аз не те виждам, войде бе, лък мръсен! Аз отивам в пещерата, където ми е място. Чакай, чакай. Идвам. Аз съм като подзива, брат. Ма, изчакайте ме. Бе, вие не ми говорете към мене, че ще ме убие. Споко. Той дали ще се стресне от мен, като ме види? Ми ти си по-дебел от него. Еми да. Къде ти е пещерата, бе, брат? Чакай, че Педото е тук. Ма то пещерата не е насам, май. Насам е. А, не! Не! Айде, бе! А, не! Дага. А, успях. Дебелия, едвам, едвам. И аз съм зад вас. А чакай, пещерата е тука, беше, ето я. Къде бе? Къде бе? А, ето я. Аха. Перото, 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 перото! Бягай! Стани дребен, дребен за тебе. За тебе, за тебе, бягай, дебелак! Айде, свинчо. Те умира. Айде, ще има земетресение, като скочи.
Брат, бягай! Бягай, бягай! Морала, подкрепа ти давам! Бягай, дебелак, не бе! Не ми този ау. Бягай, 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 бягай! Измъкахли му се! Аре в пещерата, Васил. Да, измъкна му се. Давай бързо, докато не гледа, Васил. Айде, давай в пещерата. И аз идвам в пещерата. Пелото, омага, той не ме вижда, още там. Ема, то светещия дойде тук, бе, брат! Не бе, брат, с това име да си го махне от скапаната глава, бе, човек! Ужас. Я, бе, монстър. Там... Ма ти се виждаш! Дебел. А, ето тук аз се виждам. Скри си дебелата глава. Добре, виж. Аз ще съм наблюдател на кула. Наблюдател на кула. Ако успея да се кача, брат, толкова и съм дебел. Дебел. По стълбите не мога. Не мога се качи по стълбите, лад! Помага, успях. Хвана се. Смали се, айде пет! Ще ви казвам, четири, времето идва. Три, то няма смисъл. Две, а, едно. А, тогава свърши времето, бе, човек. Удри! Вчера. Браво. От всички хора, от канала на Монстъра, остават ни още... Какво? 1966 човека. А, не, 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 до 400 хиляди! Не, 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 мук! Удри! Хора, остават ми... Още! Чакай, колко искам? До 563 000 абоната ми остават още 500 абоната. 500 000 абоната. Давайте, хора, знам, че можем. Когато си излезе с математиката и просто кажеш някакво число. Насама ни беше къщата. А, но там е педото! Не мога вдигна нито една от кутиите. Ей, тук мисля, че е добро място. Не мога да скача, това ли бе? Педунчо! Леле, някой умря точно до мен! Аз съм зад къща. Гледай ги, бе, брат! Има име над главата си и ме издава само! Паднах! Дай му, дай му, дай му. Ма тя не спира да ме следва, бе, човек. Опитвам се да се измъкна от тях. Аз повече се опитвам от тя да избягам, отколкото от педото. А, бе, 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 тука ли, бе? А, брат, на къде да бягам? Къде е къщата? Измъкаме. Измъкнах се от нас. То тръгна зад мен. Дебелак! Гаден дебелак! Оле-ле. То не ме видя, yes. Измъкнах се. Бягам, бягам, измъкнах бягам. Се. Аз съм към влаковете. Не ме видяха, не ме видяха. Човек, то... Аз се крепа очи. Това дърво, що се хлъзга, бе? Е! Качих се. Не ме виждаш. Не ме виждаш. Това го помислих за паяк. Ти си паяк. Чакай, в къщата ли сте? Ми до нея съм. Чакай. А, на интересно място съм. Я да видим. Късмет да ме педо. Палиш. Метан. Друго педо. Имам идея! Омага, има друг твоя труп. Да се намериме, да се намериме. Веднага ме намери. Чакай, на къщата съм отгоре. Васе, намери ме. В тази зона съм се... Ама си много голям, смали се! Ти си по-голям от трупа, брат! Аз съм не, в трупа. Ти... Пак ще те видят. Не, няма. Ей така. Защо това дърво е... Тако, мале. Васе, ти къде си? Още ли си върху къщата? Аз съм на покрива, да. Там ще умреш. Ако ме отседат педотата, ще рейдж питна. А, още не! Да не... Амара, не мърди. Шорт, ти къде си, бе? Подминаме перед. Качва се нагоре. О! Опитва се през... Педото е оградата. Е в човек. Аз опитвам да му привлека вниманието. Психически се подготвям да тръгне към мен и да му изкоча в лицето. Майната ти! Се доближи до мен! А, той ти е видял името. Тръгна сам да си хори. Трупом си тръгна, той се пенсионира, човек. Къде е тази мечка, бе? Къде отиде, бе? Изчезна. Не ми пука, къде е. Насам мина... И... What? Въдсе ти видя ли, какво имаш и долу? Не, какво има? Туба? Отиди отзад. Да, до... А, не, той се е махнал. Ето го! А, човек, той просто... Той ми е видял 100% ме тук да ходи към мене. Ами да, ти казах, то това е голямо нещо, брат. Това е много кенсър, бе.
А, така, стой върху това дърво. Хагрид бяга отстрани. Има туалетна! Влез кенефа, влез кенефа. Ако умръш, ще умра в туалетна! Ти си Шрек, бе, човек. Приде, лъск. А, тука някой не си е пуснал водата! И сега се молим, това е нашето свещено място, къщичка! Ай, ще да спя в тази туалетна. 3, 2, 1, е това е най-доброто място, брат. Удри! Айде бе игра, поне веднъж. Е, точно пред мен! Ти си пред себе си. Защо има още един Беген Монстър Хикс едно? Окей, аз за финал ще вляза в туалетната малко да, чилна. Да, човека, който копира монстъра, влезе в сервера. Фалшивия монстър. Този път той няма да печели точки, нека му. Ай, затвориме бе. Аз няма да влизам в кенефа, много... Чао, Шорт! Да се е лава върху къщата отново. Сега, както Хари Потър, пускам водата и отивам в министерството. Бегай. Окей. Интересни дейности правиш. Перото се опитва да се качи на полката. Перото е тука на трупчетата. Да, виждам го. Така. Той е може от тука, май. Ще крадеш дърва ли, бе, ей! Може ли да се качи от тука, се? А, да, качи се, качи се, дебнете, дебнете, не се доближавай. Дебнете да като вълк. Е. Долу е точно. Нагълчето да, си. Виждам го и двамата са тука. Ето ме. Педо. Сега ще умреш. Не знам, че ми искаш. Знаеш какво? Ще се гавра с него. Чакай. Комай се заклещи! Да, заклещил се. Ха, нека ти е. Еми хора, кармата накрая надделява винаги. Благодаря на всички, които останахте днес. Мъкни. Защо ми се си паля аутрото? Къш, къш. Мъкни. Ама жив съм. Мъкни, ще... нищо ще ме мют... Такова, ще побягаш просто, ще го гледаш как... Фалшивия монстър ми даде 101 точки. Само така, моите момче, давай. Добре. Тук някой умря. А, има момиче в пещерата. Какво влезе в туалетната? Не, за малко. Аз излезах преди той да дойде. А, кой... Кой хвърля тия тухли? What? Ай, това малкият тук хвърля тухли. Ара се бием сега аз и ти, бе, лаве. Ела с тук и да се бием, мишка? Бе. Ела, бе. Ей, къде си, бе? Товар. Вие сте живи ли, бе? Шорт, това ти ли си? Шорт, ела да те кача в колата, бе, Бентли, бе, ела. Този как е напълно, напълно, този как е напълно черен. Това е москвич, бе се. Москвича, бе, настъпи. Къде, бе? Аз опитам да спеке, а, намерихте. Тука горе някъде. Васе е изпусна шорта. Не може да скачиш върху арката, може да скачиш върху арката, върни се назад, върни се назад. Върху тази? Да, върху тази арка. Как? Тази арка, скачи върху нея. А, what? Това е... Опитай се, трябва да си вземеш кутийка обаче, май. Да, вземи си кутийка и ще можеш. Мога да се кача, ама той отгоре мога просто. Перото е за тебе, перото е за тебе. Гони една. Васе, обърни си горе при нас. Чакай. Къде правите парти? Обърни се. Горе в дясно. А! Е сайдон бе! Ау! Така. Его съседа тука нещо се опитва да излезе от картата. Иска да си ходи вкъщи. Така, шорте. Какво? Айде викам. Айде де. Докато се прозявам. Стой! Здравей, Шорт! Имате си и котенце? Ела да го намерим тоя дебеле, ела! Идвам. Ма ще го намерят. Той се е лепнал за мене. Ето го! Да, ето. Ето го! И другото! Скочи долу! Скочи долу! Преди да извикам те да скочиш долу! Долу, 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 долу на земята! Уии, хуй! Помириши му гъза, Васе! Боцкам го! Давай, приближиш още, приближи се, не го боцкаш! Смърди, бе! Не виждам! Ма не бе, давай, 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 давай. Това мръдна, това мръдна! Това е дезинфекцирано перо, бягай, след тебе, след тебе, не, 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 отказа се, бягай, не бягай, Васе, отказа се. Гони мен. Други, гони други, Васе. Чакай бе, чук някой да умира близо до мен. Ма не си, не, не е близо до тебе, до влаковете умря. Ще взема гума, тебе, пред тебе няма нищо. Аз вземи си гумата, опитай се да се... Се скрия в нея, не мога. Аз пак отидох на върху. Ето го. Васе, скри се в тъпа ми. Това ли е твоя труп? Предполагам, че е моя, аз не помня. За жалост не избраха картата, която аз исках, но няма значение.
стана добре. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да стоите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!